Моето село в дигиталния свят. Драгошиново, скъпано в прегръдките на величествената Рила планина. Селото е основано преди векове, съчетава традиции и съвременност. Тук ще откриете усмивките на местните, които с радост ще ви посрещнат. И ще ви напустят с традиционни ястия. Драгошиново е истински рай за любителите на природата. Насладете се на вълшебната гледка. И се потопете в приказката на Драгошиново. Когато дойдете тук, питайте за времето. Това е мястото, където времето тече бавно, а светлата природата ни заобикаля всякъде. Потопете се в спокойствието на природата, насладете се на местната култура и се запознайте с добротата на хората в село Драгошиново.